край. Няма. Явно не дава. Така дава. От тук може да вземе. Картинка да. Какво има тук? Момченце? А тук какво има? Приказва, цяла се това бля. Нищо ли се разбира, обаче застава и почва да ти обяснява. Почна да ти разправя. Коти. Да, коти. Коти направо е страшно. Аз не мога да кажа точно коти. Гала викаше който и. Аз така го разтълкувах. Да, майче е това. Въпреки че същото нещо го повтаряше, гонейки котките. В Шумен на двора, ма тя почна да го говори още преди да видя котките. Не. Та мака, но мамо не. Айде да ходим.